Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой сме на гости в основно училище Изгрев, което има за цел да преподава учебния материал по методите на слънчевата педагогика. И гост този брой ще ни е Александър Стойчев. Здравей, Алекс! Здравей! Днес е деня на отворените врати. Точно така. Имаше най-различни... Започнахме с посрещане, после гимнастика, имаше уводни думи, след това много деца, ти беше постоянно наобиколен от деца и те проявяваха интерес към музикалните инструменти. Естествено, общо взето, да. Така започнахме, както би започнал една учебен ден в нашето ново училище. Кажи ни малко повече, ти ще отговаряш за музиката в училището. Аз с Нежа ще отговарям за музиката. Защо е важна музиката за децата? Традиционен въпрос. Музиката е важна не само за децата, но това, което се опитваме да направим чрез слънчевата педагогика, е нещо по-ново и там музиката има специално място. Защото музиката дава възможност да хармонизираме всички наши вътрешни, психични и духовни сили, които имаме, които са проявени или все още не са проявени. И това така е един, аз го казах и днес, може би изключително нежен и достъпен метод и незабележим, но с видими резултати. За да имаме ново възпитание, за да имаме нови деца като възпитание, с ново разбиране за живота, с ново поведение, би трябвало да имаме и нови методи. Музиката е един от тия нежни нови методи. Всички деца ли ще се учат да пеят, да свирят, които идват? Да. Музиката ще има голямо място в новото училище. Всички деца ще пеят и ще танцуват и ще свирят на различни музикални инструменти. И това е част от нашата философия, нашето разбиране за ролята й. Ако трябва да го онагледя с някакъв пример, той не е мой, учителя го казва, както когато един извор извира и тече надолу от планината, примерно, той се чисти. Пеенето и свирането имат същата функция за нашия вътрешен психичен живот. Когато пеем, когато свирим, ние можем да чистим нашите мисли и чистим нашите чувства. Мисля, че е ясно за всички какво означава това. Да. Може би и като големи трябва да пеем и да свирим, не ли? Да. Идеята е това да го пренесем по-нататък в живота ни. Не да остане нещо, което сме учили само в училище. И да присъства в нашия живот като зрели хора. Защото сега, примерно, много често се случвало като учител, нали, да говоря с някой родител, но искам моето дете да свири на нещо или искам да чете книги, но когато в родителя го няма това, това се остава само едни думички казани за детето, нали? Ти поне знаеш, че едно от основните неща в слънчевата педагогика е, че започва с самовъзпитание. Всяко възпитание започва с самовъзпитание и сега няма как да запалим едно дете, ако в нас няма огън. Няма как да изискваме от едно дете да прави нещо, ако в нас го няма. Особено в ранната възраст, те попиват много повече това, което виждат, това, което усещат, а не това, което им казват. Значи любовта към музиката... Музиката е самата любов. Може и по този начин да я мислим. Да. Ти в момента преподаваш в детска школа Бялото Покиче. Да. Там също музиката е много застъпена. Да. До какви наблюдения си стигнал? Аз мога да ти разкажа, нали? Знаеш, правиме свещи от челен восък. Веднъж ходих да правя кръжок в едно училище, децата много се разсеяха. Вече на третата свещ виждах, че почват и бях прочел от учителя да се изпее нещо, когато децата се разсеят.
Изпяхме гамата отдолу нагоре, отгоре надолу два пъти и децата така се концентрираха, довършихме свещите, но моята опитност е съвсем мъничка с това. Тя е съвсем мъничка, но е съвсем точна. В смисъл, музиката може да трансформира определени състояния. И това е друго, което ще го има в нашето училище. Музиката ще присъства и в другите часове и тя има много важна роля там. Точно по този начин, защото чрез музиката можем да повишим концентрацията, можем да освободим напрежение някакво, независимо дали е положително или отрицателно. Те може да са превъзбудени, защото нещо много хубаво им се е случило, но в часа по математика, примерно, ще им е трудно да се концентрират. Има дадени различни упражнения в тая посока, с отделни букви, дори с рички само, чрез които може да се работи за промяна на състоянието на децата. Можеш ли да дадеш някакъв такъв пример, който сега някой, който гледа това, да приложи нещо маничко? Един от примерите е песента на гласните. Другото, което в момента се сещам, е едно упражнение, което е с ха. Пеене с ха. Когато имаме повече енергия, искаме малко да успокоим тази енергия, можем да пеем гамата или само някои отделни тонове, или пък мелодията на дадена песничка, но да не изпеем цялата, но само да я запеем с ха. Това е един метод, но добре е учителя също да участва, не само да го изисква от, нали, от учениците. И може да наблюдава. Когато в пеенето участва и в музицирането, в свиренето на инструмента, за да бъде истинско и качествено, би трябвало да участват всички способности на човека. Тоест, мисълта му да бъде на 100%, сърцето му да бъде на 100%, там, в това, което прави. Тогава музиката има, може да прояви своята дълбока същност и сила. А кое освен музиката прави едно училище да бъде дом на слънчевото детство? Така да разширим отново към училището. Това е хубав въпрос. Много неща. Първо трябва да има, според мен, преподаватели, в които слънчевото детство да живее. Сега е популярно да се говори за детето в възрастни, нали, че трябва да му обръщаме внимание, в психологията също е известно, но има нюанси. Нали, какво влагаме в това, какво е детето, човека какво е, защото в слънчевата педагогика, нали, има малко по-различно разбиране за това какво е човека. От тая гледна точка слънчевата педагогика си е духовна педагогика, защото ние приемаме, че човек има една безсмъртна част, душата, която е в нас. След като имаме такива педагози, в които слънчевото дете живее, това означава, че слънчевото естество на човека е събудено. Не означава, че не допуска грешки, нали? Грешките са част от нашия път и начина, по който се учим, но също, което го казах за самовъзпитанието и възпитанието. А ако в мен слънчевото естество не е събудено, аз няма как да го събудя в децата, той е на друг език просто. Но когато е забудено в мен, или в теб, или във всеки един, който е в това училище, самия той е настроен на една определена чистота, която децата усещат и възприемат. Любовта не е нужно да бъде дефинирана, нито да бъде обяснявана. Тя се чувства, тя се усеща като присъствие, като атмосфера, като във въздуха. И по същия начин слънчевото естество в учителя, дори само да стои, а пък не споменахме, че имаме и методи, които са вътрешни, дори само да стои един учител, това може да бъде слънчева педагогика. Това може би трябва да каже, той знае как да стои, нали, защото това вътрешното е събудено. А докато стои, той може и да прави нещо. Иначе могат да се използват много методи, много упражнения, които
са част от слънчевата педагогика, но все пак вътрешното е водещо. Иначе това е, как да кажа, механичен подход, който ни е до болка познат. Прави А, правиш А, но няма съдържание. Прави Б, правиш Б, но няма съдържание. Ако ние смятаме, че ако правим всички упражнения, всички използваме методите, които са дадени, ще им, но го няма събудено. Случайност в даден човек, той работи, може да го събуди, но дори човек, който не е запознат с методите ни, с принципите или пък не ги приема изцяло на слънчевата педагогика, може да използва определени упражнения, определени техники, методи, песни дори, музикални упражнения, дихателни, те пак ще имат своето място и ще имат своето въздействие, просто ефектът може би ще бъде по-малък. А понякога можем да стоим отстрани, невидимо, през даден прозорец да гледаме две съседни стаи, в които единият учител прави едно и другият учител прави същото. Единият учител дава задача и другият учител дава задача. Отвън можем да не успеем да различим кое е на слънчевото детство, училището, защото изглеждат част от нещата идентични. Та ни няма да летим като учители, нямаме такова изискване, за да бъдем по-различни, нали, учителите. Но ще си вършим нашата работа просто с повече любов и повече светлина, надявам се. И повече музика. Повече любов, повече светлина и повече музика. Благодаря, Алекс. И аз благодаря. До нови срещи, драги приятели. Благодарим, че бяхте с нас.